Юлиане, сега ли ще си топлиш кембето, бе? Жожа Тънчо, здравей, здравей! Никима, Бат Герги, Скаймастер Чо, Нико да Про, Пичо е, коп правите, бе! Юлианчо, ами да вземеш, да носиш цял казан с шкембе, чорба или там, който е всъщност, който и шкембе. Аз нямам такова нещо, ама както да е, иначе е вкусно, нали? Как е при вас температурата и снеговалежа? Вали ли ви сняг? И духа ли ви вятър? И студено ли ви на краката? Измръзват ли ви носовете? Ушите ви падат ли? Ко правят? Днеска ще има... Гледаме си кучета две. Аре, горния чат, защото така замръзна е. И то от студа сигурно. А, не, изпущя се изведнъж. Скаймастер Чо, здрасти. Трите нулички, здрасти, здрасти. Ами аз предавам да почне да натисна бутона Хикс. Колкото да не ми се иска, трябва да го натисна. Натисна го вече, край. Жожи, как си? Но от срещния бряг. Как сме? Та така, имате ли сняг? Нещо чухте ли от той всичкото, което ви казах, или нищо не чухте? Моля за отговор. Ехо? Мистерия. Голяма. Голяма мистерия. Днес нямах нет. Току-що дойде. Иха! Ето пак. Гляй, се е стоплил шкембето. Ей, Вико, хай. Здрасти, BGGMP. Здесь се е готов ли за жени пиене? Ей, ми сигурно. Първи казах здравей. Здрасти, Юлианче. Готов е. Здравей. Арсенал. Здрасти, Лари, Бат Герги. Нещо чухте ли от той, гдето ви казах? Аз съм трябвал. Това е последната купа шкембе. Ей, Юлианчо, дейте, бе. Тука защо? В тази игра времето минава, независимо дали играете на играта или не. Всъщност времето се върти. Защото исках да е ден, а то пак стана нощ. Защото стоях в менюто. Ти ко правиш, бе? То са хоца, бе. Юлианчо, щупи ми колата, бе. Питам те, имаме ли сняг? Да. Във Варна няма сняг, но има силен вятър, казва Геш. Не вали сняг в София, иначе е студено. Давай, голям студ. И тук е някакви минус 3, минус 4 такос. Дъндъркам ми ушите нагоре-надолу подскачат като на такос. Като на Елен Рогата. Добре, да не дай доброто сравнение, ама... Здрасти, Вари, как си днес? Най-сетне ме изписаха от болницата и ми купиха нов телефон. Девид, много се радвам, че сте изписали. Надявам се всичко да е наред с тебе. Нов телефон, ако искаш похвали се какъв е, що е. София няма сняг. Абе, то не е много за радост, бе, човек. Не е много за радост, защото снега какво значи? Ринене на сняг. Суполи. Сега ни такива интересни неща. Има... Ей, знаете ли какво ще правим? Между другото, ние имаме кола, която аз сега ще се взема. Защо фанах този отръшкания бус? Я го фърляй, той е... Уф, не баща, ама както де. Сега ще си извикаме нашата кола. Бургас бе много горещо, около минус 3 градуса. Минус 3 градуса, окей. Тях се. Да си поръчаме нашата хубава... Хубава едноместна кола. Къде ни тя? Ето я. Да видим дали ще стане сега поръчката ми на кола. Днеска ще се поръчаме и Поршето. Пичуе. А, е къде бе? Ама аз мене ма мързи и ще отида с буса до колата си. Влади, Бат Герги, аз казах здрасти, ама явно ти не съм чул. Ако има сняг, Гери, никога ще е с супол. Само бъгва стрима, само зарежда бе, като говориш. И Жожи, тъй ли бе? Може, в началото бях питал дали има сняг, ама не бе, ти си чул всичко, да ти кажа честно. Аре, ти нали имаш и пари? А, имаш още. Ето ми е това, 69 метра. Точно така, обаче заслужи... Кво? Чакай сега, бе. Защо ми дадохте? Чакай сега, те за ко ми даваха тъс... Кола, що няма такива графити, бе?
Ма и не са, че се прави като и бе слънцата. Вижте как се прави слънца с едноместна кола. А така поръча едно порче. Порче ли? Порше казах бе. Виж какъв хубав звук има. Мисля, че двигателът до крайна степен и той ще запуши точно като гумите. Абе, дръпни са щагътна, бе. Ето, вижте, танц с дрифтова кола. Ай, стига толкова. Отиваме да си купуваме Порше. Защото тъс смешка не мога да я карам повече. То е срам да тахлани с така кола, да таковаш. Да са таковаш с кола. Така, къде има коли, бе? Абе, къде са колите? Ами... Ама, хни, че си правя това, бе. Ами да, Влади, Бат Герги, насича ли ти на тебе, Бат Герги? Здравей, Бат Герги, здравей. You disconnected from the server. Connected. Вау, не Порше, Порче, като Пор. Аха, Скаймастер, чо? Ко става с този чат горния, бе? Какви работи ги извършва той, бе? Ай, хора. Мартине, здрасти. Или Twitch е пренатоварен нещо, вземи Поршето. Ето една фирма, дано да предлагат Поршета. Що нещо против моята хубава кола им ли имате? Значи в тая игра, да ви кажа една тайна, насичаме, сега я го чух. Първото здрасти, да... Ами, не знам, може и това рипчат да задъра бос бей, здрасти бос бо! Ти винаги ма караш да ти повтарям вторите букви. Здравейте на всички, аз казах между другото на всички имената, ама може би е зареждал през това време. Чата няма антифриз. Няма антифриз. Скаймастър, че на тебе насича ли ти? Ами в началото, не знаете как е, докато са вредим в самия Twitch. Кво? Абе хора, аз съм си спукал гумата, бе. Сега спуках и другата. Е, прекрасно, сега как ще отидем до това. Вари, стават някакви магии на стрима и съм 100% сигурен, че защото не играеш сега No Man's Sky. Нали, никой да про. Оле, то това е цял... Не. Хора, опитвам се да карам в... Абе, дръпни се, ама... Гледай я. Що ужуля за такова? Защо колата тя такава плоска? Плоска? Тя едноместна е, босбо. Не, че спуках и втората гума. Тото и няма каране, бе, човек. Дали ще мога да стигна до това? Ето, кой има за заточване на ножови, брадви, мога да ето шмиргива отдолу, работи и че се зачервяват, ама... Горещи, прави магии, да, дрифтиш е така. Мерсивай, телефона е... Huawei... Ей, защо тази марка толкова много ми хареса? Huawei P9. Що ми искаш да се похваля с две камери, пръстов отпечатък? Ти писах налично, супер, Дейвид! Окей, вися, смея се на това, защото винаги се сещам начина, по който един мой познат говореше за марката. И просто явно никой няма мисля и с такова. Аре бе, не бе, пичове, стъс кола, просто не, аз се зарязвам. Знаеш ко, твоята е много хубава, не знам каква е, ама по-хубава от моята. Довиждане. То с мотора е направо и той не може да разбере ко стана. Е, стига е випа полиция за двама човека. Убих един и втория го събори. Ко толкова съм направил? Пай бъде да и Жожи, не е ли по-добре вече? Дали видяли ми коментара в тубата, MLT? Днеска малко имах, бях доста заед. Ще отговарям днеска вечерта или утре най-късно. Ще отговоря на всички ви. Просто наистина в последно време доста задачки имаме. Но благодаря ти, MLT, за коментара. Няма проблем. Зарежда ми 2 секунди. Иха, чак толкова много е, Юлянчо. Подобна. Да. Прекрасна дума е, прекрасна наистина. Ох, Котьо! Много голяма бибипка, зеве, що не си остави колата с пуканите гуми, беше много яка. Босбо, тя е моята, спокойно, сега ще ми оправят гумите мистериозно, някак си ще такова. Коченце, добър вечер на Монмар, добър вечер.
Как сме? Как е положението? Сняг има ли при тебе? Ама на март. Стин Коченце, здрасти, здрасти на тебе. Така, отиваме пак да припомня, отиваме да си купим Порше. Да, нали? Добре, ще кажа, купих си PlayStation. Този коментар ти ли си бил? Ами аз не знаех, че ти си бил. Да, всъщност прочетох го, но нищо не коментирах. Супер, браво, и си избрал прото, което със сигурност ще ти по-добре. При всички положения няма ти по-зле. Баща ми гледа новини, не мога да играя. Пумбичка, отивам да купувам Порше, да знаеш, изяваш кембето, отивам да пилето. И Юлианче, ти какво правиш, бе, човек? Чай, прави с малко почивки, бе. Да не ти затъкни някой шкембе на гърбото. Знаеш как мога да се задаеш? Най-често срещаното нещо да се задаеш с шкембе на гърлото. Не знам как става, ама... Ваня, прочете ли ми го? Заби ми. Их, скаймастър, чуй на тебе ли, пичо, що те е? Я да видим при мене кой. Ими, не е пичо, е, тъй като гледам при мене... Така, като гледам при мене... Не е при мен, може би самия сървър. Пак не е добре. Сори, префигнал, иначе снега се е стопи отдавна. Има ли на някой, който не му засича, бе? Защото по принцип, възможно е и нещо сървъра да има някакви проблеми. Сега сняг заваля, Германия мога да, нали, нещо по жицата. Нета ми е много хубав, каза SkyMaster Chu. И явно изядох водата, отивам до Кенефа. Изядох водата. Е как? Става този номер, бе? Аз съм добро прасе. Илянчо. Жужи, съжалявам много, че те насича, пича, ама тъй като гледам при мене... На мен много рядко и за малко, казва Емилти. Ами иначе може би има нещо и от самия сървър, ама не чак толкова, колкото казва ти. Относно мен Sky гледах в интернет, че има три планети. Видят като взема една от тях една за вчерашния стрим. Никой да пробва, аз чаках да ти кажа, че абсолютно съм убеден, защото после направих една врътка по цялата планета. Невероятни гледки има човек. Значи, почти съм убеден, че това наистина прилича много на Земята. Ама много. Наистина. Тъй. Вари, значи в играта няма автомонтьор, има магиосници, да оправят гумата. Да, на мен. Не ми забива хич, казва Босбо. Еми ето, значи... На Босбо не му... Такова, здрасти, Дайвалчо, здрасти! На мене не ми засича. Значи нещо от самите връзки от вас към текущия сървър. Ари май не съм, а! Искам да вляза, си купя кола, бе! Ах, че си нахална, ама... Виж ко? Не са, защото не мога мина от тебе, бе. Добър вечер, Вари, чат, как сте? Никито, Юлянчо, открили земята? Да, вчера открихме, Трохшо, здравей, къде се губиш, бе, пич? Всъщност сървъра в Прага не е ли най-малко пинг за България? Не, SkyMaster Chu. Значи то всъщност има една специална такава програма, която спускаш пинга. Аз даже моя пинг го изследвам в рамките на 2-3 часа, пускам възможно най-дългите, за да мога да видя най-добрата връзка. И при мен закъснението със сървъра е някакви 50 милисекунди. Мили, не секунди, милисекунди. Естествено 50 секунди за нещо. Е, сега ще ям Боб Бейби. И Бейби Боб, добре. Окшаня, здрасти, колко пари имаш, 120 някъде, ако вече си го купил честито. Имам 199 хиляди, ще ми стигнат ли? Ако струва 120 хиляди, аз нямам проблем с засичането, казвам Мономарт, но се радвам. Беден съм, че това ми прилича на земята. Така, убеден съм, да. Не трябваше ли той да се? Ударя. Днес ще има ли като втора игра на Man's Sky, защото съм хипер хайпнат от нея, сигурно за Коледа ще купя. Никой да прави, мене много ме зарадва самата игра, особено след апдейта. Играта става наистина игруема, защото ти всъщност няма нужда да ходиш да чувъркаш планетите, просто можеш да се насладиш на обикалянето в цялата вселена и ще е много готино наистина. Така... Да навари така добре до края, казва Илянчо. Ще играеш нещо друго, Окшане? Не знам, бе, пич. За сега това... Това е много хубава игра. Чак да кажа кола. Аз имам способността да казвам това е много хубава кола.
На етап да струва 200 хиляди. И стига, бе. Аз не знам всъщност... Пумба, може да ми кажеш къде беше, бе? Пумба, що толкова с малко урязани коли има тук, бе? Не, бе. Тото и не... Перформанс? Ето го. Тъс ли беше тя, бе? Пумбичка, чакам за отговор. Пумбичка. Здрасти, Вари, как си днес? Питър Чо, благодаря ти. Добре, горе-долу. Малко мразуваме, студуваме, ама... Покажи играта колко са 22 инча, Димик. Откъде до къде? В играта колко са 22 инча, ли босбол? Как да... Как да покажа това нещо? И чакай, ти направо ма забиве. Перформанс, аха. Това ли е пумбичка? Бат Герги, много хубав сняг пускаш. Направо, пепи. Питър Чо, при тебе има ли сняг? Да, тази е май. Онази бокстер P1. Чакай. Не. Обаче, и тя е готина, ама хора, тая е много прилича на Порше. Виж какво, ние ще си купим всички, спокойно. То тук 200 бона са правят. Май тази, да. Унази бокстер... Добре, той ще го чета втори път. Готина е, да. Готина е, но... Ко беше то? Чакай се. Я да видим. Не, бе, искам детайл за ти пък земи я купи. Не, че няма го направя преди малко, ме. Значи ще ми се счупи. Ще ми траква по-малко. И... Ама топ спида, гледай, топ спида е на макс. Акселерейшена е, така. Я да сравним сега. Не, топ спида малко, дурабилити... Извиняйте сега. Значи, той е колата. На колите. Та се бе. При мен няма сняг. Бургас още няма сняг. Че как е топ Бургас? Там морето, слънцето, плажа, пекане. При мен е днеска валя сняг. Гатанка, на червена планина бяло расте. Що е то? Младежка пъпка. Босбо, Кучо, струва ли се GTA 5? Как бе Just Do It? Това е играта, която задължително трябва да имаш, ако до сега не си играл. Редом до... На първо място е GTA 5-тицата, след това Watch Dogs 2. И нататък... Абе, виж какво... Вземай всичките и да не го мислиш. Не, София, валява, шегувам се. Валява, ама не на трупа, колата на колата. Колата на колата. Купувам я, холдвам. Пазете се. Аз стига, бе. Аз имам 201 хиляди. Аз като стоя в този магазин, печеля пари, не знам как. Как стана той, не, бе? Като честно, бе, Добрич е много малко сняга. Като... Питър, чуй, ти ли си в Добрич, бе? Аз стига, бе. Стига, бе. Какойто стига, бе? Много хора от Добрич, бе. Много хора сте от Добрич. Не, пъпка, това са зъбите, сеща се, нали? Червена планина, бяло расти. Аха! Добре да е младежка пъпка ста. Вари, източва сметките на хората. Ей, как бе, като стоя ли бе? Добре, бъйвам я, стойте на място. Бъйвам я. Край. Свърш, имаме 90 хиляди. Ето е хубавото. Купуваш си кола и накрая имаш 90 хиляди. Ай, красавица. Ма той и аз съм от Добрич. Ма даде именно. Ма да. Така е, исках да кажа. Много хора сте от Добрич. Ви направо, деца вика, половин Добрич, даже да ни кажа една 15-та. Една 20-та поне гледате там. Честито, аз не съм. Ето и аз не съм до. Скай мастерчо. Чай, че за момент ме обърка, бе. Аре, аз съм от Чернобил, тук котките. Лаят кучета мялкат. Кой мърка? Кой мърка и кой такова съска? И мляко ще ям. Иха! Как ще го едеш, бе, Жожи? Той ако е кисело, може да го едеш, да. Ей, може да ви е грозна, ама колата е много хубава. Ама чакайте. Може ли някой да ми каже... Пумба, благодаря. Може да ми кажеш сега как искам да я тунинговам. Искам да я направя... Ама...
И аз не знам как, ама искам да я направя някак си. Кой е от София? И малко сме от Бургас. Че кой друг е от Добрич? Как, кой бе? Бат Герги да ти кажи. Те половината хора наистина са от Добрич. Това е интересен въпрос, Влади. Емил ти? Да, интересен е, да. Няма много да подпушваме гумите, защото разбрахме, че можем да ги чупим. Ами отиди в магазина. Как в магазина, бе? Кой магазин? Кола си... Абе, гледай го сега, е полиция на края, жима... Не тъй срам. Застана зад гърба ми, сгази го. Значи, сгази го с нова кола. Деца вика, трябва да е щастлив от този факт, накрая ще ме гони полиция. Може да е грозна, на колата си е хубава. А, така. А, Skymaster, че много точно. Да чупиш гуми. Няма да подпушваме гумите, защото разбрахме, че можем да ги чупим. Аре, защо не ми прочете коментаря? Писах ти, аз съм Индо Китай. Ай, извиняй, Босбо, изпуснал съм го. Е така на Paint Job магазина отиди, дето е купи. Paint Job ли? Ама, Димек да изляза от колата, да си оставя колата е тук на, деца вика, на произвола на съдбата, да вляза в магазина. Куча, това любимата марка кола е Порше. Ли, е Порше? Да, Порше е. Може да го имате в предвид за коледните и новогодишните празници. Също и моя рожден ден наближава. Найки град България, защото има стрип. Клубове, барове, пиене, жени, зазени, коли. Браво, Нико, браво. Така, Paint Job. Ето ги Paint Job-овете. Значи да си купя Paint Job. Добре. Paint Job. Кво? Чакай за туилит. Абе няма... Може ли първо да сложите нормалните цветове? Ние тук ми изкарах тия къл набрал. Ще тия тафят. Дали? Но шит. Кой той е Люанчо? Какойто и шит бе. Мат финишът. Кенди. Не, аз искам... Ай, дигни с телефона, че ми на дуглата е. Кажете един цвят. Е, то се същия дед го имам в момента и ще и тъпо да дам 2000 долара. После фонова приложение за викане. Онова приложение за викане. Ясно. Окей, пък всъщност ако кажете, ето и ще направим златна, бе. Щани готина. Искате ли да направим златна? Коли ще стани? Бе, ви го искате, аз го усещам той нещо. Кучо Пауър, здраве, отдавна не съм идвал. Сори, ама компа ми се развали. И Маура, пич, отдавна наистина не си идвал, бе. Няма проблеми. После фонова, да. Пинки, шит значи. Чакай сега. Босбо, да бе, знай ми какво е. Те вземя тъмно сини авари. Колко време имах Free PSN като за нов акаунт? MLT мисля, че 2 дена имаше Free, нещо подобно. Или 15 дни, не знам. Едно бананче. Ама ай, след бананчето и една вафла. След вафлата едно млекце, след млекцето нещо там ще го видим, тъй стигне до млекцето. Китайските знаци сме еднакви. Като китайските знаци да сме еднакви. Дай златна, зърнена диета, давай златна, ще ходя навън, ще се върна като се прибера. Окей, ама на март, къде отиваш то студ, бе? Не ти ли е студено? Бе, няма проблем. Така. Златно, кой ще му ходи? На златното ще му ходи много синьо. Не, бе, глупости. Той ще стане отврат. Ето кос. Или червено. Червено и злато. Къв цвят ще му ходи, бе? Червено. Жожи, червено? Окей, червено. Край. Решено е завинаги до края на живота на колата. И... Тес... Не. Тъмно синьо ще изглежда много яко Поршето. Така, Пумба? Ами, що не мисля сега? Аре, ви, то още ли го...
Абе, човек, поне дай да ти хакна телефона, дай да му хакна... Не, той пък човека няма телефон вече. Добре, сега, освен какво да направя? Да си зарежа колата. Ето така, зарязвам я, миличката. На златно ще ми ходи синьо. Ама та зърна идеята означава да реш... Квото зърнеш. Как заслабна ли? Да, зърна на диета, аз знам какво е. Кот зърниш и го ядеш. Така. Уха, какво станало там бе? Я да ходим да правим юруша. Защо не мога да мина? Бягайки може би ще мога. Не. Добре. Ай, то си има пари. Не бе. Ви, нали знаете, че мога сега да карам мотор без да съм на него? Гледайте сега. Натискаме триъгълник и сега ще блъснем пешеходеца. Ех, да ти таковам пиклилото... Крил... моторчанци. Ти приложението и пак пейнджоб и си служи цвета. Не да си вадя пистолетата, или? То няма лойка, принцип. Така... Стандарт... Не е стандарт. Перформанс... И вземаме тука... Какво? А, paint job. То само едно може. Тоест аз можеш и да не бягам от колата си, така ли искаш да кажеш? Май да. След всички вземем до сега още съм гладен. Иха, ама ти сигурно идеш по една точка, бе. То иначе как? Значи... А, варят, никой клип не смете виждали, мисля, че изглеждаш така в истински живот, нали? Ето, точно така облечен надали, ама. Ами не бе, не стана така, бе. Не бе, аз ще се викнем, ще се викнем. Тя сбагяса нещо, чай се. Вика ми колата си. Ми зърне на диета, дежиш като зърнеш. Ау, как замаза пикливото положение. Как замаза за пикливото положение ли? Който аз ли съм замазал нещо? Който е пистолет, защо го вари от гащите, бе? Е, just do it, той пистолета винаги стои в гащите. То ще е притеснително, ако не е там. Колата е зад мене. Е, не лъжат. Ай, че грозно. Ау, не бе, не бе, какво ти нещо е? Все едно са ми го дявали от дърво, току-що станало готово. Не бе, ау, глупс. Не бе, как? Ай. Ушите ми, що? Откъде ги извади пистолета, е? Ушите ти ли? Абе, все тая, а? Да не, някой да вземе мога и аз така. Чакай, че тут, ау, не, то слайняния цвят, не извиняйте, ама не мога и страя хора. Не знам той какой, много ми интересно, ама... Basic colors. Ама, що ни казах ти, че има цветове, бе, пор да ги видя, бе. Аз ям морена, а така. Боя ти пражда, бади грозното е, което е на един метър от мен, чакай да я викна. Ами да, всъщност аз я пребоядисвам като се я викна. Ма виж, бързо ми я носят, бе. А, гле. Че, ама как го правят той нещо е? Чакай малко. Аз мога си клонирам колата в безброй. Чакай малко, бе. Колата ми е тука. Колата ми е тука. Много съм готин, дупито ми е яко. Отиря телефон, никой не пада. Ай, знаеш ли, той като спи си е такова, бе. Тъмно си ми прави колата. Това бръмбара ли е от Трансформърс? Така, значи там ми е колата, тука ми е колата, там ми е колата. Добре, аз значи мога да си я клонирам. Това е хубаво. И сега, примерно, що моята кола е тука? И как са паднали листа върху колата ми? Брех, колко реалистично. Ай, майница, са, че ми причите.
А, гле, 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 къс чат. Ма то прилича на Ферари, не на Порше, бе. Пичуе. Харесва ли червения цвят или нещо друго да дадим? Купуваш едно, получаваш три. Да, да. Искате ли да направим и гледайте сега коста? Глей, глей, глей. Аре, бъди се нещо между жълто и оранжево. На прошетата много им ходи. Да, обаче аз имам да си купя нов цвят. Логика, да си купиш кое и след това да направиш ДНК. А, така, Just Do It, точно тъй са прави. Кареше ги такова, ще... Един 3D принтер, един 3D скенер и готово. Айде. Ще си купя Paint Job. Иначе и той не е лошо, ама ще е грозно. Той кой? Децек. Металически. Какъв металически цвят ще му ходи нещо между оранжево и таковато, викаш? Ето едно такова ще купим. Ще купим едно синьо, да можем да ги клонираме. Първо тъмно синьо. Ето, взех тъмно синьо. Ех, тъс колачи ми е сложили на средата на то шоурум, бе. Хей, няма, нямат въображение тези хора. Бъде, аз си клонирам баща ми колата, за да шофирам, казва Юлианчо. И каква кола кара баща ти, Юлианчо? Аз бих си клонирал някой хубава така. Къде ми фърлях ти? Иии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 и 233 метра. Ай, стига, е, толкова не съм вървял в тази игра, е. Насича, смени го, е, прилича на Ферари. Ай, давай, аз трябваш да го сменя, бе. Ох, Илианчо, давай, верно, е. Чай, забрай, бе. Чакай, бе, забрай, бе. Добре, де, даже няма и да ходим там. Динозаври, женски род, ела ми го наври... Какво? Ела ми го наври... А не ми се говори в момента, ако може да не ми пращаш постоянно покани. Така. Червеното е яко. Босбо, червеното е яко, само че... Ой! Червеното е яко, само че... Ще такова ме. Павелчо. Моля ти са да спреш. Наистина не сеча. Трейзърчо, здравей. Може, пичове, може. Чакайте сега да се сменим. Чакайте да се сменим това. Знам, помбичка. Аз знам, че не си ти. И зато и културно го казвам. Значи можеш и не културно, ама. Добре, първо пробваме наистина това. Наистина е прав Скаймастера. За това насича Бат Герги. На мен спря да ми насича, казва Скаймастерчо. Ми пичо е, съжалявам, ама. Тъй като гледам, аз си пращам с абсолютно постоянна скорост. В смисъл, виждам. Кучо на мен не насича, казва Just Do It. Ами, да, аз по принцип, ако е от мене, ще ви кажа, пичовете, има нещо при мене, но виждам, че няма загуби на пакети, т.е. и си качва с постоянна скорост. Хо-хо, Гошко, кога, какво направи, бе? Що? Що си болен, ме, човек? 10 минути. Може и да дойда. А, окей. Е, остай баща ти да... да погледа малко. Спрея да насича. Това е червено. Кое ли ще победи? Тя къде ми колата? Чакай. Къде ми отиде колата? Пак ли се бъгна? Тук е какво е? Състезание. Не, бе. Старт рейс. Състезание с такос. Изчезна ми колата. Ма той вече не гледа. Кой бе? А,
Пумба, баща ти. Абе, там човек ли има истински, бе? Оф. Защо така се случва на мен и не мога разбера? Толкова срядко си викам колата. Що ни идва? Айде де! Или просто бъгнах ми малко работата с тези хилядите копия. Знаете ли, че може и тъй да е станало? Абе, май има някой при теб. Има, има. Има при мене. А, на, видях я, видях я, видях. Интересното е, че... Ай, тия как ще да ги цъфна. Ей, че тясна порта са направили, бе. И че огромна разлика. Истински човек е. Да. А може да си хакнеш и трите коли да ги накараш да се движат едновременно. Мога, бе? Е, ця. Значи, той го даваме на заден. С... Е, ця се движа тази. Е, виж, тя ми отвори пътя. Мога да се блъсна сам. Ама няма го направя. Оранжевка е много яка. Скаймастер, чо, благодаря ти. Айде, рейс. Какъв рейс, бе? Дей са. Не, бе, не на там, бе. Дай глас. Уби го. Ами не знам, на мен много ми харесва цвета. Дали че си ще можеш да я поръчаш, защото си до нея за това не можеш. Ясно, ясно. Разбрах. Обаче сега няма много слънце. Аааа, пази са, бе, човек. Не виждаш ли, че идва един ненормалник към тебе, бе? Айде в тъмно синьо и направи която. Я да видим. Айде в тъмно синьо, че тя тъс вече за буклука. Не, тъс нещо. Тъс чупена вече. Викаш да се отдалича. Ама с нея ли? Не, то пак аз ще се отдалича с нея, бе. Дай бързо. Нека се ордъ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 рд
Много хубав мотор, зато исках да го блъсна. Еш какъв хубав цвят. Гли. И много готин. Страхотен е мотора. Ха-ха-ха! Коготино! Лев Готио! Лев Готио! Благодаря ти! Значи играх МД и прегазих сам. Да, няма да... и да, ама няма да ме чуваш. Пумба? Смисъл? Няма проблеми, защото аз пък кашлям като магаре. Гошко! Гошко! Как си е, пич, освен че кашляш като магаре? Аре, вика ми я. А, хакер наблизо. Ела ми да ми източиш парите. Защото аз няма мога да се защитя. Кола? Колата ми и до мен? Ех, защо се качих на този мотор? Ей, да, и синьо е готино, бе. Да. Става. Казах тъмно синьо, бе. Ем той какой, бе? Илянчо. Аз съм Борил 99. А, ко стана с твойник? Мекстер, текстер, здрасти. Пак ми насича и за всеки случай да питам. А, нали се записах томбата? Да, Гошко, записан си, се предсняй, смени цвета, бе, не ми харесва цвета. Що е, синичко, не ти ли харесва, е, Джожи? По принцип, изглежда наистина така едно... Явим. Дали мога да се върти? Тоест, че му... Ях, яко.
Сега съм на комп. Окей, лов. Та исках да ти кажа, Пумба, че явно е, че нещо с сървъра има или има някакво закъснение, или той не може да респонд нещо, щом зарежда на повечето. Затова в аудио няма да влизам, да не би от нещо от тук, но като цяло мисля, че поне като статистика щях да го видя това нещо. Синьото е готино, казва SkyMaster Chu. Да, наистина е готиночко. Гле, къв дрифт, той друг човек не мога го прави. Гле, зарязах си ни $500, не, вече не мога ги зарежа. Латка. Па и твоите искам. Ай. А ви отде толкова с пари имате, бе? Как ходи с $500 от джоба си? Кари? Тъпа, зад колоната. Тук много богати, бе. Гледай там. Стига, бе, зарязах кола за 200 бона да ходя за някакви... по-добре ще е розо. Ей, босбо, не, бе. Ишкембето, ишкембето, до люто, горещо, най-любимото нещо. Време, напри си колата розова за Ели. Ей, колко яка кола е. Люанчо, яка е, да. Кучо, не забива стрима си, върви, супер. Just do it, благодаря ти. Жожи? Абе, готин е цвета. Виж, изглежда много готина. Не знам, мене много ми харесва. И прилича на Порше. Върви с облеклото на героя. Та е ли? Я да го видим. Тук много ма кефи как слиза. Слиза от колата. Да, наистина. А знаете ли... А, стига, бе! Спрети са... Ма чакай, бе. Чек. Тук с каква прическа имаш и модерна. Косата, кой ти е? Е, пич! Ти си в заложна къща. Какво правиш, бе? Абе... Ти... Абе... Знаеш сега, ако ти изплющи една топка, какво ще направя? Чакай, че и тук е богатия квартал, май. Знаеш, че можеш да качаш клипове в Twitch? Да. Бета версия е, но може. За сега е бета версия. То сгони ли ма още? Не, отказ. Ти що си посетиян, бе? Ти кво си, ма? Ти да не си проститутка, бе? Чакай. Я чакай там нагъла. Сега ще дойда с една много хубава кола. Ей, тука дали имат наистина такива? Извинява се за израза, ама... Виж колата отвътре. Ами не знам как са. Не, бе. Ами. Ти си... Жена посутиен. Ай, при колата зелен, много си отива на Порше. Добре, ще я направим, ще сменим цветвете, ама чайца да продадим малко тук стоки моки, де сме вземали. Не ми харесва цвета. Жожи, що те, бе? Не харесваш синьо ли? А, така. $1800, 88 бона, хем харчихме и за боя. Кучи, Израелчо, здрасти. Тук съм, как си, вали, Дитко, здрасти. Здравей, супер съм, ти как си? Кучешката радост, свирките, самата кола. Аха, точно. Виж всяко готино бляско е. Ами ние що не купим, що не вземем примерно от ние с хакерските цветове някакви, бе? А дали има в различните такова различни бои? Значи тук какво установих? Абсолютно всеки магазин предлага различни дрехи. Което означава, примерно, сега ще ви покажа какви дрехи има. Това много ми хареса. Между другото, никой да про... Айде след малко да смениш на No Man's Sky. Между другото, никой да про... Много точки съм активирал.
Много точки съм активирал в играта и много неща съм такова. И сега след малко ще ги... Ще покажа какво имам като екстри. Направо ще ги покажа. Купи си кола, която прилича на Ford Mustang. И те сме ги гледали, между другото. Значи не те. Добре, значи... става въпрос, че абсолютно всеки магазин намерих един рокерски, който има някакви много, много готини, такива кожени някакви... Аре, пак, богаташ. Ева така. А не, бе, не ти, бе. Уф. $589. Ще играем Watch Dogs на PlayStation 4. Супер, дитко. Да, играй таковат на GTA 5. Не знам, искам да обличеш шотландска поличка. Добре, бе, отиваме с шотландската поличка, бе. Нали, тук горе-долу добивам явно представа. То това е идеята. Да добиеш представа какви дрехи има. Рад. Ето, рокерски. Сега ще се облека като с шотландска поличка. И къде има такъв шоп за цветове? Тук няма. Добре, някъде тук ще намерим някакъв шоп после. Че... там, видях го, че имаше пари, ама айде, човека... Кво? Що обърках, бе? Нали уж? Айде, преизчислил тук, бе. Айде, де, ти пък овче си... Някаква тъмно-синя блуза, по-хой маратонки. Ах, какво? Връзка облеклото с героя. Покажи се на живо, де, казва Звездо. Час. Как съм се показал? Но умрял ли съм, бе? Не ме обиждай, кучето е. Не ми умрял кучето е. Пускат Коледа в GTA 5. Не знам и на мене ми е интересно. Ако някой знае нещо по въпроса, да казва. Магазин шотландска поличка за рокерски дрехи. А, така. Тош. Сниш скоро облеклото ще става еднакво. Юлианчо, ти къде мислиш, че хоря? Гей. Значи скоро ще сменим и боята, хора. Колата на всяко чупене нова боя. Гейт с турбо, кво става сега? Вау! No Man's Sky, Боб да еде! Скоро си имам в предвид, бе. Ти що си ме справил на място, бе? Знаеш, кой съм аз, бе? Чата... Чата... Disconnected, connected... Кучи, Израелчо, чуваш ли ма? Израелчо... Така... Какви работи има тук? Вижте какви е леченца, какви работи... Направи го черен мат! Джантите, червен мат и обикновен мой, ама това джанти не знам дали може. Аз се халюцинирам или турбото е в зелено? В зелено е Skymaster, чо. Искаш шотландска поличка, нали? Май ще ми е трудно да ти осигуря. И какви каски. Идеално. Това е малко войнишко, ама. Жожа Тънчо, благодаря ти за сърцата за Сенсо. $299. Ами че как? Ами как бе? Тук е скъпа работа. Иха. Ти е много готини. Те моите изгледат като пластмасови от зрънчо. И много яко. Последното облекло в рокерския шоп е най-якото в играта. Звездо, ще помоля да избягваш такива въпроси, безсмислени са. И особено по подобен начин изказани, на такива въпроси няма да отговарям. Защото са глупо зададени. Аз, когато пратих сърца при 2 минути, не забеляза. Казва Юлиан. Да, Юлианчо.
Благодаря ти и на тебе. Изпускам от време на време. Ако няма полички, обуй чурпогашник, с които краката ти да приличат на изгубените крака в Издослав. Първо место с кучене пред дядо Коледа. И хубаво, да. Ама добре, я кажете, тия харесват ли ви? Някакви такива. Примерно от 400. От тук ще си купя обувки, много са готини. Страхотни са. Няма да са такива и такива няма да са. Примерно тия кефят ли ви? 498. Купи си последното яке, което е там връхни дрехи. Окей, окей, окей. Само да изберем тук малко от кос. Не. Кво? Кво не бе? Стават. И що така? Добре, кои? Добре, дайте предложение. Тия са много вирнати, бе. Много изсипани ли? Виж как се изсипват изведнъж. Плюс. Да. От 498. Ема ти и двата са от 498, бе. За... О, виж, тия бели. Иха, Скаймастер, чо? Само един кон ще ни трябва после. Дей же намерим кон. Ари, дай... Някой е левче изхарчих за новия ми монитор коската. Айде да ти е честит. Купи си уния червените зелени обувки. Черно-зелените обувки. Ма ни го то Samsung бе. Ари, тези дете са направили играта, са много зли. При нас един чифт обувки струва 50-60 лева. А та, те много богати 780 долара. Да, да, да. Незакон. Бре, последно. Бре, докато ми кажете какво. Опа. Какво да купим, аз ще разгледам. Аз ще разгледам якенцата. Викаш последното яки. Това ли бе? Има то малко. Де я знам. Готино ли ще? Че $1000, то не е ефтино. Не е скъпо. Не е ефтино. Посредата най-горе. Той коня е лесен намиране за негъра на рекламата от Спай и ще те телепортира в конюшне. Кон бе кон. Не знам, а ще трябва да сменим и каската. Да, червеното яке. Да, това. Вторите... Цвинските опашки, бе. Цвинските опашки. Второто са цвинските опашки, ли? Къде видя свински опашки, пък ти, бе? Второто са свински... Той ли, бе? Не, бе. То сега студ, бе. Трябва наистина да го облечем. Бре, бе, аре. Ста! Аре, купуваме, аре. Нико, трябва да си много... И виж какъв е сега. Тая шапка много му хори. Всичко друго и някакво. Тая черната. Хора, поне шапката аз ще избираш от много макифтей. Браво, много готин стана. Аре, синято дето е на последния ред средата. На обувките бе. Скаймастер, чо? Тия с гащи много кърпени, ама иначе стават. Ти нека клин, ама този клин не му седи добре, бе. Иначе тия гащи ще му ходят. Първите за $249. Та е женска чантичка, ще я сменим, дитко. Обличило като рокер най-добре, казва Нико. MicroSD картата. Али ми трябва да снимам с дрона? Ами да, както телефоните, нали, като си купиш телефон, трябва да си сложиш MicroSD карта и така. Иначе може да го комплектуваме, ама... Авари, затова да кажа, повечето учители ги няма, вместо да учиме, идва някаква рандъм госпожа и говори за нещо, ама... И аз не я слушам. Too late. И Скаймастер, чо. Добре, кои гащи? Тия за 449. Кои е? Тия с кожените ли? Тоест, то хожа ли това?
Ето прилича на дънки, бе, човек. Много обикновен пееш отпред са на кът на пикани, бе. Аз не ще да хоря кът на пикан там. Вижда, дъртката. Назвам ми, ние последните. Те са... Добре, те са обикновени, бе, хора. А, 200... Не, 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 тия за 249. И те са два вида. 249. Два вида са. Добре, докато ви избирате от това, аз ще избера чантичка за 700 долара. Ето, точно в... Днес ще бъдем кожени. Ще бъдем кожени. Друго, обувките. Обувките... То пък... Не, то хубаво... яо чела. Че, каква е разликата? Ей, рамките. 500... А, не. Е, добре, добре, добре. Аре, аре, купуваме ги. Да имаме после да сменяме до последно. Защо ме нарече Дитко? Прочете ми коментар и каже, Дитко ще я сменим. Ей, Бозбо, извинявай, бъркал съм се. Първия вид. Първия вид. Първия, окей, първия вид. Цвински опачки, бъди каубой. Аз мисля, че е така идеално. Това музика, а? Бре, първия вид. Добре. Пичуе, от тези нищо не се вижда заради гащите. Аз ви предлагам тия с такосто. С металните работи. Те с... не. Иначе пък... Их, ама не, нямам хори, къде едни са катерим по похрови. Той един с пъниците, с острите. Обувки. Не, не, тото и женска работа, ай стига е. Не, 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 не. Значи това не е лошо, ама не, не, пичове. Е, е това, слушайте, ма... Ето и нещо, много ще му ходи. Е, много, много, много. Варя, един път по литература дойде една да замества и не беше от най-умните. Един... Кла? Френд пита, откъде да я вика ми... А, откъде? И тя вика... Аз, в принцип, не съм от тук. Но тук си... Тук съм снахал 3 години, но не съм от тук. Беше като изгубена сестра на нас, куцигана. Искам BMW и нещо да прилича на BMW. То трябва пари, дитко, а то не е така, тук е работата. Малко прилича на циганско. Кое бе? Кое прилича на това? Кое, кое? Жоржи, уточняй се. Като скалата си. Взимайте метралните, окей, метралните заям. Може би нещо за гащите, така... Не знам дали... Значи тия клинчета ми не му ходят, пичове. Сега клинчета, какво да си говорим? А иначе за гащите, не знам, мисля, че тия изчистените май, който ги беше предложил, май ще излезе прав. Пълно пременен, абсолютно пепи. Пени рокерски мотор за тази печага. Ама то може ли мотор да си купуваме? Ще купим сега мотор, бе, се за 85 000. Кола няма да има, дитко, обаче. Ние купихме Порше преди малко, ти не знам дали гледа. Като пращам SMS за Дони, защо текстът ли трябва да сникнейма, т.е. ко правиш бе Вади или Илиан, ко правиш бе Вади. Никнейма, не, не, на никнейм там където пише, само си напиши Илиан. А на другото каквото решиш, но нека да го присъства някъде, все някъде трябва да ти присъства името, за да можем после да те включим в това. Каза вместо... Зарчете, каза Зарки. Първо да познаеш колко ми е инча. Веднага ще кажеш, запиша колко дистанционно, ако не познаеш. 24 инча ти е... Не, 27 инча. 27 инча ти е монитора, Коска. Да, ако мислиш, че си купил по-малък, се лъжиш. Кой от 370 е? Ама не, не, клинове, не, клиновете изглежда като някаква втакос. Третия вид, кой то третия вид? Тос третия вид ли? Тос ли? С черепите ли? Има туториал, да, да, наистина, наистина има. Пробя, 32. Е, стига, бе. Ми аз между другото съм с 32. Колко, каква е резолюция? Третия вид, тези ли?
Казва ти да, и вече ги купувам наистина. Еми, то би трябвало да са третия вид. До тогава да видим и другите обувки, ама те са еднакви според мен, ама не знам. Третия вид. Жожи, кажи като по-бързо. Такова, да, ширепите, внимай бе, а, взимай бе, а, взимам. И сега последно обувките те ли остават или, нали, защото там не се виждаха. Но мене те сма кефят, бе, не знам, те с някакви като такова, няма като някакви обикновени ми идват. Пък те с дете си ги взехме. Значи не седят лошо. Ай, кажете сега за обувките. На тези гащи, кои обувки седят? Скай мастер, чо, кажи, искам ти да вземеш това. 22 инча на 100%, казва Илиан. Абе, не бе, виж какво, може да е 32 инча, нали? Не е проблем. Чкучо, купих си телевизор 59 инча, 4K, смарт, операционности, има и някакви други работи, много як. Каква марка, джъздовите с ней? Те стават... Не. А, какво? I don't know, сега е малка, кога ще бъгваше 24-7, почна да цъкам нещо, ама сравнително по-голям втория. А сега сега мишката ще бъде колкото истинската, показалеца на мишката ще бъде колкото истинския показалец на мишката. Да. Ко? Да. Добре, коне. Добре, коне. Иха, станахме рокери. И... Ама, чакай, какво правя тук зад твие? Направо сме применени абсолютно тотално. Какъв то струшляк синия тук, бе? На кого е тази трепаната кола там, щупената? Айде, сега си купи мотор. Айде! Чай, няма ми кола, трябва да си краднем. Страхотно. Трябва ни мотор! Ето мотор, мотора идва. Вау, каква е тази кола, бе? Ихи... Пойто и нещо, човек. Вау... Страхотна кола е това. Моя 45 инча е Predator. Ама... SprinterHex, как... Чакай, бе, какви монитор ли е, човек? Аз в момента, значи... Използвам 32 инча монитор телевизор, нали, един вид, вие го знаете от това, ама защото то на PlayStation-а му ходи някак си да играеш на телевизор, нали, то, това е идеята, ама за компютър 45 инча, не знам, той показалеца ти наистина ще духа вятър като го влачи. Така, отиваме да купуваме мотор. Къде има мотор? А, и боя ще купим, и мотор ще купим, всичко ще купим. Много рад, че купуваме. Тупа няма такоз, бе. Къде магазин? Глий ги сега. Човека с парите чака. Те няма ни направили магазини тук. Къде ще ходя аз толкова? Сериозно, няма магазини ли толкова с наблизо, бе? А, те са шегуват, бе, човек. Ти ще изхарчиш парите за таксита, до да стигнеш до там да си купиш кола, бе. Аре, стига, бе! Гли, къде трябва ходи. Как няма да има, бе? А, ето бе, как не го видях. Добър вечер, Кодър, здравей, отдавна не си идвала, как сме? Станахме рокери, виж сега ще изляза на слънце, ето излизам на слънце да ме видиш. Виж, купихме си рокерски дрехи, кожени обувки с шипове. Кожени гащи тип клин, впасани в обувките. Малко не мога да ти ги покажа, обаче тя светлина. Баш, винаги сянката ми да, тя лампата, тъй ми свети. А, ето. Нагоре кожено яки. Якито, между другото, ми харесва. Кожена шапка, кожени очила. За последното не съм много убеден, ама трябваше да го кажа, за да е в стил на всичкото. Затова е 45 инча. А, 4K. Да. Пистов, моля. И Дидо, Пистов, аз
Аз обичам рокерски мотори. Пистов не обичам аз. Така че съжалявам, ама няма да е пистов, защото аз обичам от ние, дето направо лежиш по гръб и някъде там ти и волана и не виждаш къде. Така, купи моторче, отиваме. Па писто и ще намираме. Ех, май, кофешън, ам, да. Тебе е за някаква към... някаква към сървъра, ли? Пумба, ти знаеш, че сега в момента тече апдейт, има 1.8 апдейт, ама той още не е тръгнал към PlayStation-а или е тръгнал, защото в менюто пише, че вече е наличен и възможно от апдейта да има някакви ограничения. Защото нещо такова прочетох. Имало много нови неща имало в апдейт. Колко хубаво спрях колата. А, той с магазин моя, бе, дето постоянно влизам тук. Ай сега рокерски мотор го направи с някой якцият. Да, само всичко на... Оф, на черви ще да кажа. На черепи всичко ще бъде. Тога приличам ламбурджини и между ламбурджини и такова. Мотори. Дитко, ти искаш такъв, аз искам такъв. Чакай, бе. Тос ли е рокерския мотор? Чопър. Ами да, чопър. Пичо, аз харесвам... Не че харесвам чопъри, ама... Той ми идва много бързо, бе. То, дъкари, толкова ще се разбързаш. Той пък сякаш ще тръгнеш на къмпинг нам. Не знам, търси в YouTube, но като Google направено е... В Google, в сайта ни, там на Donation, мисля, че... Google намерих клипа, ага. Мисля да не, но не знам как да разбера. Бозба, благодаря ти, ти има информация за това. Е, Юлиан Чуши ти я сподели. Той се едно чувствам, че на къмпинг отиваме. Така, чопърчето най-красиво ще изглежда. Работа, не ме свързва. Пумбичка, що така е, пич? Ти чули ма за апдейта, дед ти казах? Има апдейт, аз даже не знам, аз сега пред вас даже ще проверим чек for update. Не, няма все още апдейт. Ми, иначе... Така, пейнджобове купуваме. Какви пейнджобове да купим? Това, червено и черно. Виж какво. Ще купим едно такос. Ще купим черепи. Еми другите, честно казано, ние имаме тук купени доста. Другите, честно казано, не ми харесват. Я да видим моторчето ни. Аре, за втори път не зареждам дрона. И бат Герги, си направо прелиташ. Супер, радвам се. Чопърът земи бевари, да бе. Това за 3240. А, ко? Лев? Ей, дитко, гледай какъв мотор имам. Як. И как свети. Значи тук цветовете и светлината са направени мега яко. Не знам кой каза, че моторите били гадни. Напротив, моторите са изключително реалистични. Забележете сега като дам газ. Моторите тук са много реални. Забележете и също, когато се качвам сега на това. Виждате ли как се разклаща героини? Амортисьорите ясно и видимо подскачат. Това нещо е много добре анимирано, много добре направено. Дай ми дрона назаем, ще го върна след 3-4 века, докато му се скефе. Първият вид. Жегувам се. Жожи, първият вид къв беше? Розов ли? Ама чакай, ние да вземем да се сменим цвета, бе. Що караме с този цвят? Това вече не е нашия мотор, спокойно, затова го фърлихме така. Да не се притеснявате. Сега вадим си го, нали знаете?
Вадим си го. Моторсайкъл. И гледайте колко моторсайкъли има от тук, бе. Ама ние най-хубавия. Чопър круизър. Не. Чопър круизър. Дари. А, чакай. Пенджобове. Кой да правим първо? Айде с черепите, че може би ще му ходи. Леле. Той дойде. Къде дойдоха черепите? Ето тук някъде. Ето го. О, пари. $700. Къде са ти черепите? Аха. Има черепи, никъде да няма. Не съм много впечатлен, честно казано. Карал ли си Симпсон? Не, признавам си, мотор никакъв не съм карал. Абсолютно никакъв. Обаче много реална графика има на моменти. Направено чувство, че... Знам, че при вас не е това, което аз виждам, но на моменти не знам. Имам чувство, че наистина гледам нещо на живо записано. Да си върна теб. Гошко, що така е? Вадиш ли си го? Да, Коска, вари го. Радко, благодаря ти! Много е зле, по-добре червено черен. Да. Ето. Ето го, червено черен, да видим сега. Това би трябвало, като го разплющи върху мотора, да стане красив мотор. А, Пумба, можеш да ми кажеш, Пумба? Еми, харесва му по... да ти е яд. Еми, харесва по да ти е яд. Ко? Дитко? Кой то? Не може да разбера. Много сложна дума каза. Къде е мотора ми? А, ето го. Я да видим моторе. Ами... да ви кажа честно, тези цветните... тия цветните работи, нещо... Добре, червено-черни е най-добър, ама... трилесно. Вадиш си го, избирате го, карате си ми песето. Чай да стигна до той. Имат много странно оформление на... Ей, чувате ли добре двигател, е? Петък само CS ли цъкаш или... А, коската зависи, бе. Зависи. Аз след онзи петък не знам дали пак ще играем и CS, защото много хора им беше скучно малко с това и не искам да ви е скучно, така че може да премахнем... да няма всяка седмица CS. Нали? Пъй, не ми харесва. Пъй, айди гай ми купи пистарка. Дитко, купи си пистарка ти, бе. Що ни... Дитко, кога ще си купиш ти Watch Dogs-а? Да можем да играем всичките. С включение GR ли играеш? Just Do It, да. Сега... А Чико беше казал веднъж, като беше казал, нали, ама, нали, той HDR-а не ти се поддържа от това. За мен HDR-а е някаква схема, цветова схема, която не зависи от кепчера, защото наистина играта в момента изглежда, не знам дали ти прави впечатление, Just Do It, че има точно много светли, много тъмни петна, такива моменти в играта. Във всички игри се забелязва това нещо, а иначе преди го нямаше това нещо. Не знам, ако трябва... Аз лично съм сравнявал клипове, наистина има разлика. Има изключително тъмни сцени, направо нищо не виждаш като мрак, както в реалността, нали? Как да се направя акаунт в PlayStation 4 спринта? Следва инструкции в интернет, защото иначе там можеш да ткош. Пробвай да го цветиш цвета на DeadSec. Добре. Не си оправяме с донейта. Босбоб, в принцип, ако следвате инструкцията в инфото,
Няма как. Значи, първо не си пишете нулата при телефона. Знам, че това беше едното. И второто, като напишете това, следва вече изпращането на SMS към краткия номер, който вие, нали, всъщност ви е даден там. Иначе не може само от сайта. Да, и тая тъпта фирма, сървърите, за какво не ме конектват? Не знам, бе, помичка. Нямам представя, пич. Жужи, аз съм съгласен без CSGO. Да, да, знам. Виж, ей, това е много интересен цвят. Ми се струва, че на мотора ще изглежда много, много интересно. Ще го вземем да го пробваме. А иначе, дед сек, дед казваш. Окей, това. Ама ти знаеш, че има и още едно за 4000. Около мене се случва нещо. Не знам какво. Виж тия пламъци. Синички. Айде да ги вземем и тях. Айде да ги вземем и тях. Най-яркият цвят на мотора. Лизър, кача на моята лизър и е много реалистично, каже Just Do It. Може да се... Да, Илян, че това го казах. Може да прехвърля акаунта, да се запази всичко GTA 5 онлайн. Да, можеш, Алекс. Можеш, но не си прави експерименти, ако в GTA 5-тицата на тройката си правил някакви неща, защото мога ти баннат профила. Наистина, просто... Прави го внимателно. Люс таргет? На мене ми трябва таргета ти. Вау, той е спря тока ли, бе? Къв е той е хакер, бе, човек? Тока угасна навсякъде. Виж, хората сидят и се чудят какво да правят. И той е много мощен хакер, бе, човек. Смята е примерно само пращането и СМС кратки на там. Се им пише, че не разбира каква услуга иска. Искам или че има пропусната ключова дума. Ими тъхата, мисля, че тъхата трябва да напишете. Тъхата трябва да напишете в СМС-а към краткия номер, който ви дава. Ай. Така. Пробваме децек. Това за което всъщност... ма все пак да поръчаме мотор. Поръчваме си мотор. И той би трябвало да е тук зад нас. Не. Отдясно на нас. Еми, смисъл, Алекс, да не е да си правил такива... Да си убирал турби с пари. Е, добре де. Значи това нещо най-вероятно на колите стои по-добре, отколкото на моторите. Ето, правим един експеримент. Сега ще си поръчаме колата. Сега ще си поръчаме колата на перформанс. Със същия цвят. А, не, 24 секунди. Добре, да ще изчакаме малко. Защо с 50 мегабайта не ми зарежда? Защо с 50 мегабита интернет ли? Хаквате, Илянчо? Няма, ще ги хакнем ние, бе. Три секунди. Да видим, на колата явно изглеждат на колите по-краси от тия лепенки. Да. Определено на колата стои... Доста по-добре. Колата, между другото, стана много мистериозна. И... Какво ще кажете за колата, а? Искам пистов мотор сега, 15-7 може да играем. Дитко, пистов мотор, аз трябва да си изхарча парите, виж. Трябва тук малко горе-долу да ги такова ще цениш. Пистов мотор мога ти намеря насякъде неща да купувам. За коми нищо го карам, пистов мотор е къде там. Аз не обичам пистови мотори, много бързо се карат и все падам и се прибивам. Ето,
Виж какъв е хубав. Тъхата ли на кратки? Ами да, само тъхата. Юлианчо, само тъхата. То го пише, бе, пич. От това е лошо, защото имам 149 милиона от един мой приятел. Ами, Алекс, имай в предвид, че могат да ти баннат профила, ако се усетят, че е правено по този начин. Просто внимавай, много хора се прехвърлят по този начин. Дето се купува. Предварителен отговор много искаш. Безплатна игра, дето се купува. Мани, най-якият цвят за тази... Мани? Най-якият цвят за тази кола. Ама, що бе, не тали кефи? Виж задните линии, какво готино седят. Мисля, че готина се стана. За мунда. Никой да проши. Гуваш ли са, бе? Много готино. Добре, отиваме на... Отиваме да си боидисаме мотора с нещо друго. Това мотора... Аз си мисля, че... не знам кой беше казал най-яркото. Е това и ето това би трябвало да са най-добрите. Това, е това сигурно нищо няма се вижда от него. Затова правим... На ето този жълтия. Отиваме на моторчето. И моторчето ми стана... Нещо като златно. Нищо общо с истината. Уху, какво маце. Кефи ми бе, и то много. А защото за Коледа май ще получи плесичен, дано не ме баннат. Ами, би трябвало да всичко... Просто има едно на ум, че може да се случи в някой един такъв момент. Ами, мотора, по принцип, никак не е лош. А той няма ръчна, бе. Ами, нормално. А, не, има, ама... Но просто не е това, което така. Аз ще пресен. Пари, пари. Иц, как са такова? И това няма газ, спирачка едновременно пак върви, бе. Смятай колко е мощно това. И чак сега. Почнахме да правим. Ари, май най-добре изглежда мотора Соня черно-червен цвят. Ами и другото нещо е да пробваме, знаеш кое? Ето това. И я чай едно нещо искам да опитам. Не, не мога са криш на мотора. MC Pro, здрасти, здрасти! Як цвят бе. Жожи, як е, ама на мотора не е толкова сяк, според мен, защото изглежда просто златен. Не му ходи на рокерското просто. Ей, това ми е много интересно. Много интересно как ще изглежда мотора. Знаеш, че изглежда интересно. Ох ти! Пистов мотор такъв! Махни се, не мога тази, ама моя си, не мога се. Става много, много интересен на точки. Написах само тъхата и ми отговорих така. Плащането не е завършено. За завършване на транзакция отговорете прозореца за плащане и използвате този код за... Еми, Илианчо... Не знам, бе, пич. Виж, хората толкова пъти донитват. Сега, смисъл, аз, нали, първо това... Благодаря ти, че имаш първо, че имаш намерението да го направиш. Благодаря ти много. Примерно след стрима мога да се поиграя, да видя наистина нещо, да не са сменили нещо такова. Но просто сега в момента, по време на стрима, кой го такова? Добър вечер, комбайна, здрасти, протов леглото, здрасти. Юсов трябва да оправят бъга с влизането на гумата в бордюра. Здравей, за Коля да си поръчах Watch Dogs 2. Сашко, окей. Взехте кода за Steam. Окей, enjoy. Да, тъпа ни оптимизирана игра, която и аз имам. За Коля да... Окей. Моля да донетна, ако не мога да направя сметка. Ако не мога да правя сметка, смисъл, Алекс?
Първо, винаги се допитвайте до вашите родители, преди всичко. Това е абсолютно. Доктора, благодаря ти. Аз ще им обясня на Илян как ста. Окей, Скаймастър, чудано, нещо не са променили, нали, нямам представа. Мотора, между другото, не е лош. И пак поне малко ми оправи настроението, казва Пумба. Пумбичка, а между другото, аз да ти кажа, че има нови игри. Те не са кой знае какви, но има, но има 4 нови безплатни игри за месеца. Color Guardians, Teeny Troopers Joint Ops, Hyper Void, Stories the Path of Destinies и Invisible Console Edition. Не знам какви са игриците. Игриците са явно някакви смешни и забавни. Особено е тази. Явно сега тук ще бъде някакво малко войниче. Тук ще бъде сигурно нещо малко динозавърче и ще... Такова, но тук е нещо от типа на No Man's Sky. Или нещо такова. Я да видим, виж как се мъндра херца тук. Тук не знам, то изобщо... Път да Destiny с някакви облаци, някакви работи. Тук ще скачам. Тук е някакви екшени явно. На PlayStation 4 Pro цъкаме доктора. И имам само English, казва Сашо. Да. Благодаря ти, Скай и Мастер Чо, за помощта, която ще направиш. Така. Та това са игрите. Ай сега No Man's Sky, please. Нико. Ти много за зариби по нея. Аз взех тези игри днес. Да, има ги, безплатни са. Искам малко да поиграем на Watch Dogs, защото наистина отдавна не сме играли. И това, което правихме до сега, всъщност много хубаво нещо направихме. Кво говориш? Вау, тая кола стана мега яка. Тос пък гледай го къде. Тос излязъл от релсите или не? Гледай сега какво ускорение. Това е на баир. Това ще спре ли, бе? Мали! Места ли ми се добавя? Да, към месечната сметка се добавя. Какви са тия игри, Юлианчо? Ей, най-сетне, май зареди! Вари, тук съм, MLT! Окей, just do it! Това е някакво чудовище, някакво чудовище. Дръпни се, бе! Чудовище, да. О, човек, ти имаш пари? Вече нямаш. Их! Забелязвате ли колко реалистично? Значи, гледай, давам газ, сменя скоростите пак, превърта гуми. Гига яка. Да, гига яка. Здравей, куче, от това Поршето. Да, име от ти Поршето е. Абе, той е чат. Много странно се държи днес. Постоянно такова. О, тука ли си е Павелчо? А, не си личи, защото те чувам. Да, само сега ти казвам така, че ако мога да дойдеш. Да, идвам. Виждам та някъде. Ай да ми видиш новата кола, че не се е виждал. Видях, аз сега ще направя едно парти и мога да се видиш, защото аз там ще мога да се видиш и да... Ема, на живо не си?
Кучо, защо напокнем, когато има среден пръст, спуснах началото на стрима? Ами, защото като я гледаш е така, да го видиш, не знам бе. Павелчо, пращаш ми покана за говорене? Ох. Их. Идеално. Ай, аз сега че в хубава кола, не така. Скай последно, поне кажи, никой, май ти хареса играта, не ми звучи като отговор дали ще играеш. Не знам бе, чай таман с Павел, че сега се срещнахме, виж, срещнахме се така. Обаче, по никакъв начин, ти постави, place it, waypoint ли? Какъв waypoint постави, Павел? Владко, здрасти, трябва да правят игра, в която се троши всичко от дървето до сгради. Пуснах ли нещо, нямаше ме за малко, бях заедене. Мега яка кола, леле. Да. Глей сега за какво става въпрос. Отдавна сме се виждали. Беге пламка, здрасти беге пламка. Едва му се управлява това чудо. Ейц, само чукнах. А Павелчо, ти скочи ли ли тъй ми се стори? Що изскочи, бе? Ти мултиплеер ли играеш? Ами тя играта е както GTA-ката, само че тука няма... Ей, не мога да ти хакна колата, бе. Исках да ти хакна колата, да я засиля. Аз бях споменал, че няма да влизам в аудио, защото има и някакъв проблем явно. И не искам да взимам и малкото там интернет, което явно е, че има някакъв проблем. И заради това, той просто няма да може да говори така или иначе. Вижте колко готино пуши колата тука. Какъв истински реалистичен пушък. А дрифта е мега як. Тук е направен дрифта супер, супер готино. Къде си е Павелчо? Къде замина, бе? Нали правим състезание, бе? Е, че купих си PlayStation 4. Ай, честито! Ех, ако не беше той камион, знаеш какъв завой щях да взема. Ама тото с таргет трябва да го неутрализирам ли, бе? Кой си ти, бе? Той е Павел, че го гони. Ай, гони си го. Дади сайта за донейт е бъгъв. Да, ми грешка, като въведа кода, който ми пращат. Ами, пичо, е възможно и да има нещо. Благодаря на всеки, който има желание да донейтни, но няма тази възможност. Оставете го примерно за утре, аз също ще проверя дали има нещо. Може да правят някакви промени, всъщност този ние за утре, ами за други ден. Така че благодаря ви наистина. От тях получим от мен. Сега с това нитро, че ще запалиш, нали? Ало. Добре, спълни пак колата. Какво? Окей. Ти нали разбра, що няма вляза в парти, защото просто има нещо, знаеш, че това аудио парти взема доста от мегабайтите. А на мене ми трябва сега upload.
Ама Нико, знаеш кой е готиното в момента? Готиното е, че като пуши става много готин дрифт. Аз нямам желание да не идна ви... И... Тай ли е Skymaster, чо? Що ми е розов waypoint, бе? А, стига, бе! Как мина на зелено тос? Това е кода, дед, пращаш май ново преди. Не помня да го е имал това. Възможно е да има някаква и промяна. Възможно е да има и промяна. Идеята е, че те постоянно правят нещата да са сигурни, да не е някой да вземе телефона на някой и да му праща през него SMS, което е крайно задължително, което не трябва да се прави. А, искате ли да ви покажа грозния си дрон? Значи, такъв цвят съм го отсветил направо. Вижте сега, чакай, Юлиан, не, Павка, слушай, мога да пратя мафията. Гледай сега, затова я пращам... Пращам мафията срещу него. Той е вече пътник. Гледайте сега, какво става. Наблюдавате ли жертвата? Да е нещо бета, може, така и мастер чува, може да правят някакви защити, всякакви такива. Очакваме да дойдат мафиотите. А, ето ги. Човека е мъртъв. Сега другото, което мога да правя... Мога да... Е, примерно, той е за мен е престъпник. Искам да го активират... Какво беше това? На зеленото си. Ученика, ти бе ли да тръгне? Да, ако беше тръгнал на червено, той, а пък аз на тяхно зелено, демек мой червено, нямаш да се блъснем. Къде е работа? Веднъж ми дава смен. Качеството вчера, а сега не е. Емил, ти когато остане възможност тогава? Ето сега ще дойде полицията за тос. Това са двете нови неща. От Вилком мога да взема PlayStation с 19 лия на месец, последна промоция. Добра оферта ли е? Ами Алекс, ако имаш нещо общо и да си купуваш оттам, да, иначе не. Аре бе! Що не го... Защо не го... Ми всъщност по принцип... Идват и ги таковат, ама не знам то защо. Бомба? Бомба. Чао, Вари, не си лягам, просто ми мръзна, ще разсъкам нещо и ще си лягам. Хайде, бай. Босбо, лекичка. Благодаря ти много, че се отби. Точно така, пичове, правите това наистина, което ви се прави, защото... сега тос не ми харесва този човек. Няма да го полицията да го натакова. Чинядата, видим бе, скочи бе! Ко? Ко говорите бе? О, той хемил от лошите. Полицията идва за него. Не е вали от самия Twitch. Даде. Точно когато ни е отпуснат тогава. А пробвай да накараш полицаите да арестуват мафията. Може мафията да убие полицаите. Това е също готино. Милинче, здрасти, Милинче. Ето полицейската кола идва. Чакай, бе. Ви за кого? Този път нещо... той защото беше червен. Значи, ако е обикновен гражданин... Е, обаче много хубаво го облякахме, браво. Той на светлина още по-красиво изглежда. Супер. Браво, пичо, много хубаво го таковахме. Милинче, как сме, бе? Да, блъсни, ма сега ти точно дето аз те викнах. Да си викнем нашата кулица, предлагам. Къде е тя? Ихи, 200 метра. Какво направите ви, бе?
стали зъби. Жожи, да. Грозен е цвета и трябва да го сменим. Ама, то тук изглежда някакъв красив цвят. Жожи, горният чат забил ли? А, добре, ти как си? Ние забил. Виж, гледай сега. Мога му накарам телефона да се подпали или нещо кос. На тос мога му накарам телефона да на му звънне. И на той е също. И на то... Не, на тая не мога. Заслужаваше да я викна мафията, ама айде няма. Кучо, аз ще лявам, че утре първа смяна. Just do it. Окей, okay, благодаря ти на теб, че намина да ни видиш. Оле! Гледайте какъв цвят съм споръчал колата. Не. Тъс кола не е моята, не те познавам. Махай се. Вари, ние сме на цифрова, на Viacom. Те оператор, така че казвам, изцел сме на Viacom. И доволни ли сте? Що не покараш малко на мини колицка? А, бе, много добре, много добра идея. Защото на таз се наситихме, нали? Обаче чакай, много важно нещо трябва да направим. Трябва да сменим цвета. Стандарт. Кое му е стандартното на той вейхъл, бе? Лека куче, приятно хакване. Благодаря ти много, Just Do It. И всъщност ние да започнем да... Чакай, какво стана? Къде ми колата? А, ето е. Да започнем да правим някои мисийка, нещо. Това е най-великата кола, измислена от човечеството някога. Много яко ускорение има. Бро. Ужас, грозна кола. Милинче, що? Едноместна, бе. Едноместна кола. Ко не харесаш кола? Като на да, Емил, ти нова, ама виж тази. Така. Хора, да не са мотками, ами да отидем нещо и да свършим нещо. Вече трябва. Нико? Кому направим и тук? Абе, някъде... Значи тук има едни мисии, които явно са временни ликви. Идват за момент и после си отиват. Paint job. Кво е това? Пари. Е, тия точки са хубави. Между другото, нека да видим какви точки, значи от това меню. Тък му сега ще ви покажа колко неща са отключени. Всъщност всичките тези зелените неща, които ги виждате като точки, са отключени неща. И значи това можем да таковаме. Дрона може да вижда всякакви неща. Имаме говорителчи на малката количка. Бучи се едно Римус. С другата има грозен цвят. А, другата. Изи самолет да полетиш малко. Не знам, Елмакс. Елмакс, здрасти, не знам дали има... не знам дали има самолети. Къде се губиш, Елмакс? Тука всякакви неща просто... А ботнета почти догоре е такова. Три точки имаме. Обаче те вече всичките станаха по четири такива. Тука мога да насъскваме роботите срещу другите. Някакво време тук. Доста неща имаме отключени като възможности. Какво готино? Как ти се стоиш?
О, тук много богаташе, е там една. Дай си парите. Дай си. Не, ти бе. Не. Не, бе, чакай. Павелчо. Павелчо, айде да ходим за точки, бе. Ии, ти ли си купи тази кола, бе? Ало. Здрасти. И ти ли я купи, бе? Да. Айде да ходим за точки, бе. Добре, маркирай. Че ми трябва да още там, искам да отключа едно-две неща. Е, примерно е тука, да видим как ще ги вземем. Каралица? Виждаш ли маркировката? Ма викаш, че няма да я следваш. Лека-мека, комбайната, всичко хубаво и на тебе. Да играем заедно. Еме ти утре, на кво? Ама утре е сряда, пич. Утре ще готвим влог. Ще мислим на деца и приложение на героя. Ами ние по принцип имаме да минаваме с Павелчо такива общи мисии, наистина има. Амунишън. Ама и това за точки също е готино да ходиш. Понякога са наистина като мисийка. Къде по училище? Аха, ясно, ел Макс. Павелчо, колата ти много шумна е, не те чувам. Много бръмчи. Глей, какъв реализъм, какво нещо. Не бях тук и не разбрах. А къде са точките ли? Ей, най-четвъртък нагледаш ти кучета. Окей, Мелти. Куча, имам три гаджета, какво да правя? Беге, пламка! Ме радвай се на живота, бе! Респект по... Ако е... Жожи? Кво ще правим? Ма тука ли? Къде е тука, бе? Аз съм е взял тъс. Тъс, кое е по-грозно от миналото? Ние това на Павелчо оформлението, цветовото оформление. В12 под краката на паркинга, баджака. Лека звука на играта, зачуем Павелчо. Никой да про... Няма как да го направя, защото в момента гласа му минава през това. Ако вече в настройки има нещо такова, не знам. Е, сега ще проверя. Аз само ще вира да не мога да видя някакъв. Мастер? Не, има само мастер. То мастер значи всичко. Самия му глас в момента минава през играта. Работи по трите различно време. Ай, ще ходим напред. И тука ли имаш? Тук имам кола, тук ще ги прешлаш. Окей, бе. Ииии, обаче гликви отражения има. Виж как избледняват цветовете. Разбираш ли, Нико? А пък ако пусна аудиовръзка, това нещо допълнително качва постоянно пакети. Ти тук имаш някъде точка, така ли? Виждам един червен дед са кланя ли там, какво прави? Абе, тук
Интересно, къде искам да се изкача, но... Мисля, че ще успея. Къде си ти, бе? Ааа, ти си тука. Ти какво ще правиш тука? Тук имам колама, аз няма как да се взема. Ча аз на тъщи дам такос. Аз съм и пратил мафията, не са безпокои. Е, сега ще дойде мафията и ще я застреля. Ние тая трошка вземи хубавата спортна кола, ще я репите. Ще си купя скъпа кола и ще ти я дам да я караш. Няма да пиша окей, иди до прото. А ти чакай. Кой ще да ляга, бе? Може да изпратя снимка, беге планка. Може да изпратиш снимка в нашия сайт също. Можеш и на скайп. Аз съм тука, бе. Това е най-скъпата кола, ли? Най-скъпата. Ага. И сега? Давай. Иии, човек, тото и няма... Мале, аз минах напряко. А тук самолети могат ли да се карат? Не знам, просто не Къде си? Много изоставаше. Че избира само трошки. А не те виждам, бе, човек. А, ти... Чакай, бе. Чай, малко. Ние, какво сме избра... Ти... Той ме кара да отида на другия край на мапа, за да направя обратен завой. Ти нормален ли си? Аз мога карам на насрещното, както в моето си плътно, бе. Е, ще има един-два сблъсъка. Кой има тука долу? О, той е много гадно, човек. Аз им пращам... Пращам им мафията да ги утрепва. Плят на тяко през погребване. О, Стики! Здрасти, Стики! Как сме? Тия майгух. Дойдоха ли? Дойдоха ли? Дойде ли мафията? И то се пътник. Аз как да сляза, човек? Освен да се самоубия там. Добър вечер, Мономарт. Аз ще имам да гледам през таблета. Окей, Юлианчо. Как да скоча? Е, не, пътник съм тук. А, не, оживях, бе. Как стана този номер? Вадя си големия пистолет. Къде ми той? А, мога да им пускам писклив. Мога да им пускам писклив такова. Не, бе. Ай, не, бе, човек. Бе, горе да оти. Бип,
Добре, добре, стики. Доста работа имах днеска като цяло. Но като цяло... Добре, благодаря. Радвам се, че наминаваш. Чао, лека нощ на всички. Дейвид, лекичка. Кой остана жив, бе? Ей, друго сме, друго си и кът сме двама обаче. Май стана работата. Не виждам червени никъде. Ари, донитнах, но не ми излезе. Милинче, ти пак като си успява, чакай да видим. Благодаря ти за това, Милинче, не се притесняй. Явно и че нещо сменят по системата, доколкото разбрахме. Босбо! Хей, Влади, ето да си купиш фафа, или също искате... Ами, то май с закъснение, сега допускам, че може би ще излезе... И това. Благодаря ти, Босбо, ти мисля, че си легна, ама... Има ли мистерии? Предполагам. Аз съм жив. Ще ми кажеш ли как спратя снимка? Милинче, ето едно подаръче. Благодаря ти, Милинче, ето че ви идва. По някой път се бавят, но хубавата новина е, че явно SkyMaster, че всичко си работи. Как да изпратиш? В сайта, нашия сайт, влез в сайта ни, има такова. Има графа... галерия, влез в галерията и я качи оттам. И така, вземи точката. За дядо Коледа, Милинче. Ей, да не се се объркал, Милинче. Благодаря ти много. Колко SMS си изпратил? Това е втория, да не би да е грешка. Стики нещо да се похвалиш ти. Павелчо, какво правим? Взехме ли точката? Айде, взехме. Ами той Жожи ми казва, ама аз... Нали, жив съм още. Бат Герги. Може да праща пин като съобщение, защото промо Теленор... Къде е сайта? KotiProject.bg? Тук АТВ-то е изключително реалистично. Какво е това, бе? И гледай каква яка кола, бе. Това е някакво точно мафиотска. Брех. Ама защо свирките им са еднакви? И това е много яко, човек. Пумба, ай към следващата. Че тя до нас, бе. Уау, това е много мощно, бе. И какво? И как ще стане тая работа? Трябва ни нещо високо. Аз как да си фърля колата там? Ето. Какво? BG Punk. KotiProject.bg, ето го официалния бат Герги ти го дава. Павелчо, виж, горе е конзолата, там трябва да хвърлим колата или ние да се качим. Както гледам, а... И да си фърлиш дрона във въздуха, какво? Яре и аз ще си го фърля. Ама не мой? Ех, кучо, ще изям ушите, като не ме слушаш. Тебе, яш ушите ми. Емил ти, Влади, да почерпя за новата придобивка. Да ти жив и здрав и честит... PlayStation-ът ти и наистина, когато си готов, инсталирал всички апдейти и работи в това, изпрати покана за приятелство, ще я приема и отделно ще играем на Watch Dogs, защото колкото повече хора, толкова по-добре. Павка, кого замисли, бе? Я да видим.
Контрола ли ще вземеш? А, добре. Аз ще го донеса, бе. Или ти ще го донесеш? Чакай, бе. Ко правиш, бе, Павка? А, Павка, има врата, бе. Ето, отварям тя. А, ти си вътре вече. Че, какво стана? Загубих си дрона, бе. Грозното дронче. Представлец съм, Юлянчо. Току-що получихме на Босбо SMS-те, явно всичко работи. Е, официалния бат Гери ти го дава. Аз много интересно звуча отстрани, бе. Чакай, аз искам. Мама. Ко стана? Не стана ли рад? Не, ще го изсипиш! Иди, бе! Дай, свали го надолу. Чакай аз да го хакна. Ама не, ти като си го хакна, аз не мога го хакна втори път. Не, чакай. Е, тук е по-малко. Тук е по-малко ръбчето. Е, тук на ъгъл е по-малко ръбчето, Павелчо. Павелчо е там, на другия край, по-минин коръпченството той. Плиз, отгори ми преди няколко седмици, пуснах арк за плесише. Въпросът ми е защо ми е... защо плесише върви на макс график, като стримвам. И снимам, да снимам, стримвам, авка. Какви си ми трябва комп за минимум 2-3K. На макс график и докато стримвам, снимам. Да снимам и стримам арк, на PC ми трябва комп. Ами защото... Защото PlayStation е изключително оптимизирана система. Той с много малко ресурси прави чудеса. Това е истината. Кучо, чао, че таблета на Диет Презентатори може би ще дойда. Аз бъде, аз няма да пращам с два. Какво е, Жожи? Какво два не можеш? И браво, Павелчо! Браво! И чакам сега. Чакай. А там горе? А, ама то не ни трябва. Добре. Виж сега. Аз ще изляза като хакер сега. Няма да излизам там. Виж ви, и за това всъщност от PlayStation 4 с един външен кепчър е много по добра и качествена алтернатива. Виж сега как излиза един хакер. Ето, така излиза един хакер през вратата. Павел, че прави кръкченца. Ти ли ми счупи колата, бе? Мафиотската кола, която толкова много... Гледай го, човек. Тъс кола, знаеш колко пари струва, бе? Ей, хвоя ли беше, бе? Шигувам се, бе. Ама иначе готина много. Много тежка игра за комп на Макс. Значи, когато играеш на една игра, ти можеш да я подкараш примерно със 100 кадра в секунда. Това нищо не означава, защото като пуснеш стрима и тези кадри могат да паднат на 40. Другото... Чакай, тук падна нещо. Някакъв човек ли падна? Какъв си тия? Де падна? То спадна от небето, е! Виж, тия падат от небето, е! Валят хора! Да, извънземно, еш, има каска и розова фанела на някакви кръкченца. Това е извънземно, със сигурност. А, и тука падат хора, бе. Ето, още един падна. И още една падна. Някъде валят пари, тука валят хора, закосани незнаеми. Фейсбук имаме, Коти Project ни е Фейсбука, в инфото имаме линк към нашата Фейсбук страница. Павел на Коти профил в PSN. И на двамата, като искаш ми има ти. Вали, Юлянчо! Запиша скоро за тъмбата, така за Юлянчо. И когато записваш, особено и като записваш, вече работите стават. Къде отиваш, Павелчо? Добре, тук продължават да валят хора. Това е много интересен бък тук.
около този мост, ето мистерии. Кой пита? Кой пита за мистерии? Летящи хора, да. Я ще се загледаме така да видим. Колко човеци ще паднат сега. И готина, готина. Спряха да валят, бе. Що така? О, не, тича в стената. Не ми... Та е. На медиум настройки. Оле, оле. Вали, спамват се. Да. Някъде има сватба, чуваш ли? Някъде има със сигурност сватба, защото пищат много такосто. Абе, те са паднали. Като пиша и се бъгва и като написах, ние с два пъти и аз го цъхна един път да се праща съобщение. Не ме. Ясно, Жожи. Кой има тука, бе? Чакай, че сега виждам, че имам 15 поинта за ресърчване. Upload the virus. Objective. Ето тук имам една точка аз. Искаш ли на тази точка? Кучо и Марти! Ушите ми! Аз питах за мистерии. А така имел ти видя ли? Има мистерии. Дай газ, защото аз ще си дам сам на себе си. Изчакай, че тук активирам точка. А то са плодване на вирус, какво значи? Не знам, но тук направих някаква точка за 6. Няма да плодвам вирус. Аре, аз тръгвам с мотора на стигнима. Нали ти стои зададеното? Да. Аз сега тръгвам, аз активираш точката. Щупи колата на Павел. Аз ли? И добре, че не съм взял този мотор. Много и гаден. О, тук аз съм взял всичко при тия. Ама е, тук има много гадно. Ех, че ме удари то стълб главата. О, те с какви кръгчета ме карат да правя, бе? Аз преди малко бях тука. Какво? Чакай, ние, бе. Ще да фърля някаква бомба. Е, тука. Ами аз винаги първо това ще правя дрончета. Я, Ерин, къде трябва да ходим? Ето къде, да. А, не? Някъде има хак. Е, че как ще го хакнем, бе? О, чакай, вътре има камера. И като се качим, какво? Не, аз според мен чрез камерата ще стане работа. Не, айде, добре, какво да пробвам. Вътрешната, виж. Има варели, аз сега ще ги взривя. Не, нищо не направих. Камера, честно казвам, не виждам. Ами ти няма как да ги видиш. Ама аз с R3 са всичко, но пак не. Тия варели, аз ги видим. Ай, да, ще ставам. Аз взривих това, ама май не трябваше по този начин. Ей, нищо де. То голям взрив прави ми голям нещо. А имало катастрофа на моста и хората падаше, защото са бутали някакви мистерии. Да.
Ще ви взимат нещата в тази игра. Колко лоша, Юлианчо? Не, индите. Хубава физика има да е. Да, аз не, няколко пъти, нали, говорех, че да, има разни такива забележки, но играта е добра, интересна и готина. Как ще се качим горе? Кони е тайна? Качи ли са? Няма, тук ще не трябва такъв повдигач. Ти да не си горе, бе? И тия варели, как ще ги... Такова ми... Майкато направиш, напиши upload вирус, можеш да хакваш хора в онлайна. Ама не съм сигурен. Вали, кога ще ми купиш? Пистарка. Няма, бе, няма да купим пищарка, аз пак пистарка. Всичко живо спи. Юлианчо? Еми нормално, понеделник, вторник, кой искаш? Понеделник. Абе, Павелчо, къде си ти, бе? Павелчо изчезна. Павелчо, къде си бе? Ай, няма го Павелчо. Ето ти е пистарката. Не баша, ма. Е, тука няма ли такова нещо? Няма ли такива повдигачи нещо? Май не. Е, баш тука трябваше да има повдигачи, бе. Че готино тук по релсите. Искам да е средата да стрима. Какъв подскок. Болен съм, Влади. Марти, как се разболява и какво направи? Гей, дали има евентуално в система да промъкне количката? Никой да пробва. Имаш ли, бе? В принцип имаш. Да са върнали? Спряли са монета. Дано да ти гръмня оспухаска. Скай Мастер Чо, натам отиват работите. Благодаря ти много, Скай Мастер Чо. Участвате всички, които направихте донейшън, участвате в нашата томбола и ви пожелавам на всички успех. Няма как всички да имате неща, но поне всеки има абсолютно равен шанс. Това гарантирам. А, той не мога да му взема парите. Кашлям. Павелчо го няма, на кого говориш играта? Ами на Павелчо, който го няма, бе. Аре, връщам се, що му казваш? Аз уж не видях такова, ама... Ще карам бясно, докато ми падна. А, падна. Стига, бе, не си ма видял, бе. Скаймастър Чо, кажи, че си ма чул. Но първата част... Тази мисля, че ми хареса повече. О, със сигурност си ми от и тази ще хареса. Аз пък първата част... Първата част не ми харесваше много. Пък тази много ми хареса. Представяш ли си? Спрели са тока на Павел Сиан пият. Спрях ли ти тока, бяваш ли жестока? Кучепуйката. Или кучепуйката. Не съм ти чул, Скаймастър, че благодаря ти още веднъж. Сега, ето тук има два варела, които ако се изпрощите в тях... Ма как ще стане той? А, ето. Мърдам ги. А! Вау! Толкова е здрав дрона, че му мърдам варели, бе, човек. Ако ги оцеля, де. Иха! Дрон бик! Трябва да го отцветя в червено. Окей. Аз ще мога да вляза с дрона вътре, бе. Ама кво той? Ето, с дрона сме точно на място, където
това. За съжаление обаче дрона всъщност не може да анлоква това и трябва да го кача с... Трябва да кача количката. Обаче как става това нещо, не мога ви кажа. Така като гледам... От никъде няма стълби, няма начин да се качиш. Тука нещо... Не... Чакай. О, кой каза, че няма стълби е там? Така. Айде, дронче, айде. О, бърз се появи той, донишен бя. Наистина ли Скаймастер, чо? Еми, яеш, мога да се оправи ли нещо с системата? Дрон е батка, ага. Се направи рип. Жожи, гледай сега какво ще направим. Сега качим по стълбите, ще извадим количката. Обаче, виж по колко готин начин ще се качим горе по сградата. А не, че харесват ли новите дрехи? Пробай, да. Ето. Вече имаме достъп до нази сграда и ще си го извадим вече на спокойствие, деца вика. Ап! Виж каква готина анимация има. Някъде след 10 секунди се появи. И може да се оправя ли нещо с системата. Те постоянно между другото подобряват. Айде! Само дрона, който ти прожих, може да прави 1000 неща. Бат Герги да ти каже. Бат Герги. Томас! Виж, мога да говоря с дрона. You're pathetic. Go fuck yourself. Over here, asshole. Waste of space. Ти платих 6 точки за него. Ура, пускам фуер. Верките. Искам да събера точки. Вижте сега как се хаква. Дрона сега си го изкарва. Ето, цък. Включва буксата. И това се отключва. Сега като е отключено, мога да се взема вече. И Карим беше точката сега. Чай, доде съм тука горе да ни скачам от високо. Това нещо с две гуми говори интересни работи обаче. Аз много не се заслушам Скаймастер, чу. Интересно ли ще да е пък докато тичаш да правиш паркур? Ама то може бе. Ето не е ли паркур? Къде е точката? Някъде под мене. Айде, Research Point. Имаме 4 точки, с които можем да си купим до... Нищо. И сега, какво скачаме ли? Щом е червено, значи ще мрем. Ау! Фил, пусна ги. Фил. Като PewDiePie говоря на количката. PewDiePie, аха. Go another and fastuck yourself. Go another. Сега прилича на истински батка. А, нали? Много готин. Наистина обаче е виши очелата му, един намръщен такъв. Имаме ли време за още една точка? Я им тук. В принцип, ако вземем две точки, ще може да отключим едно яко нещо, обаче не знам дали ще не стигне времето. Лека вечер, Рамона Март, лекичка пич. Като тичаш така, се въртиш, нека трябва да скачаш. Да, ами те уж са заложили там малко или много. Викаме си готината кола, която ще отсветим, така с този цвят.
Performance. Ето го. Значи това... Това... Поршенце много ме кефи. И наистина с цвета стана мега готино. Виж като тича, виж как скача, прескача там. А, прекрасно! Точно го видях. Дидопрото. Ти няма да ляваш, нали? Микстер, текстер. Бат Герди. Да, имаме време за една точка. А колко да е готин, Ели пак ще каже, че е тъп, нали? И ще отиде да го преоблече. Аз мисля, че вече е време. Доста неща отключихме на Ели. Вече е време да таковаме. Оф. И като гръмнах това и това се оплаш. Като се оплаши, явно и телефона му се оплашва и не мога да му го хакна. Бат Герги, който е? Какво пращаш ти? Кажи ни да го пращам. Знам обаче дрифта много е заложен в тази игра и ми харесва. Управлението изглежда някакво, нали, дървено, обаче всъщност е много, много добро. О, това го знам. Това го знам. И не знам въобще... Въобще как ще стане. Много е трудно това. Е, сега ще го покажа. Ух. Тук проблема е, че... Няма как да стане по друг начин. Човек, аз ще го изпратя после в Facebook. Окей. Окей, окей. Така че ще оставим за друг път това нещо, защото тук е изключително гадно. Така и не разбрах как мога. Според мен, когато увелича скока на дрона, нали, като съм тук, ще мога да скокна е тук, от тук тук и от тук тук. С джъмперчето. Иначе по друг начин не мога. Иначе аз мога да дойда ето тук да се изкатеря. Някъде оттам можеше да се влезни. Или тук имаше има, ето го контрола. Мога да го докарам и до тук. Да скоча горе и да се кача. Обаче по никакъв друг начин не мога да доближа това. Според мен трябва да си увелича скока на това. Абе, къде има пари, бе? Някой богаташ се разхожда тука. Къде си ти, бе? Асти, бе. Тоест под земята има нещо ли, бе? А! Фу, това е? Готино. Си караш с това. Дай за 30 лека от мен, лягам си милинче и аз прекъсвам. Дени дей, вари, плиз, не давай на или да играе играта, че най най-завещания геймер на съда. Е, в кавички, никой не в кавички. Тя играе по... Тя всъщност не играе играта, тя просто се забавлява с нея. Много си, рано си ляга, 21.30. Ние 22.30 е. 22.30 е бега пламка. И така. Тая точка ще оставим за друг път, защото наистина нямаме никакви възможности да я миним. Просто е гадно. Ами, хора, аз много се кефа на нещата, които направихме. Надявам се да ви било интересно. И ще ви пожелавам на всеки лека нощ, успешна утре сряда, очаквайте влогче от нас, ще се стараем наистина всяка сряда да имате по един влог. Надявам се утре да ви изненадаме по някакъв начин, темата вече не е ясна, преди там Коледа, Елха, това онова беше ясна,
Но за утре не е ясно нищо. И така. Така че очаквайте по някое време. Може би ще бъде малко късничко обаче, като го пуснем. Никито, Питърчо, Пепи, Беге Пламка, Юлианчо, Скаймастерчо, Жожо е Тънчо, лека и на тебе. Милинче, ти сигурно вече спиш отдавна. Благодаря ви много, че бяхте, отделихте от своето време. В четвъртък няма да играем на Watch Dogs 2, ами може би на нещо друго, ще видим, нещо по-интересно. Всъщност нещо интересно, това беше интересно, ама днеска малко бяхме така на шопинг-мопинг. И така, имам чувство, че утрешния влог ще е интересен. Казва Скаймастер, чо. Да, аре, поне не дай, нали да играе играта по време на стрим, но все пак. Лека от мене. Никой да про. Окей, окей. Утре стримвам. Добре, Илянчо. Успех утре. Утре, Вари. Да, качи ли някоя снимка от прото? Окей, бе, Мелти, качвай в сайта, каквото решиш. Няма проблеми. Каквото решиш, ще ти бъде одобрено. Стига да е нещо, което... Нали. Окей. Лекичка на всички хора. Чао, чао и до четвъртък. Не забравяйте, че... че утре е сряда и чак ще се видим в четвъртък. Айди! Чао, чао! Чао, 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 чао. Бат Герги, лекай на тебе, мали Бат Герги. Лека, лека.